Здравейте, аз съм Велимира Божилова. Завършила съм славянска филология с профил словашки език и литература. В настоящата ми работа съм преподавател в прогимназиален етап в едно защитено училище 202 ОУ Христо Ботев. Да обединя цялото следване в един незабравим спомен е доста трудно, но мога да кажа, че определено имало много вдъхновение през тези години, много интересни срещи, много вълнуващи емоции. Също така и освен колегиалната среда, с много от колегите след това завързахме и контакти и след приключването на дисциплината. Съответно, един от така хубавите спомени, когато организираме коледно словакистично тържество, в което участват абсолютно всички от първи до пети курс, което с модерни думи казано един мениджмънт на персонала и на екипа да се организира, да се направи официалната част, да дойдат официалните гости и всичко да протече по план. Разбира се, то не винаги протича така и от това идва забавния момент, в който само ние знаем кое не е протекло както трябва на момента. Има много импровизация, много смях, а в неформалната част продължават също така разговорите и нещо, което, ако пак използваме модерността, ще кажа, че е свързано с сплотяването на екипа, с така един от най-добрите спомени. Подобни преживявания сме имали в посолството, със среща на писател и усещането да ти подпише книга, която ти четеш в оригинал, за разлика от голяма част от хората. Да е някакво такова усещане за удовлетворение и знаеш защо си там, какво правиш. Може би тези две неща ще ги откроя. Така голямо впечатление ми направи това да мога да използвам различни програми за пътуване, без значение дали ще бъде през Министерството на образованието и науката, дали ще бъде през Еразъм. Първи път, когато се включих, бях в трети курс и се възползвах да замина в Финландия, която е така една държава, която винаги съм искала да посетя. И този случай обединихме заминаването за там с една практична цел. Да видя как точно изглежда през очите на, така да кажем, неславянската традиция, изучаването на славянските езици, литератури, да обменим опит, преживявания. Също така, до толкова да кажем, че ми хареса това, че втория път вече заминах с чисто по-практичното приложение в Банска Бистрица. Вече програмата се казваше Еразъм Плюс. И там си събрах материалите, както се казва, от извора за дисертацията. Също така съм била на 2 летни школи, езикови курсове, които също носят своите предизвикателства в рамките на 3 седмици, но определено незабравими. И последния път, в който използвах програма, тя беше през Министерството, беше в докторантската ми година и беше с акцент няколко месеца също да успея да си събера материали, които на територията на България би било трудно. И тогава имах и така много хубаво преживяване с един от авторите, върху които пиша дисертация, да имам възможността да ми подпише абсолютно всички книги, което той направи с охота. Това бяха доста книги. Така, софистичната подготовка, сега тук трябва да кажем, че по принцип това да си филолог и да изучаваш някакъв рядък език е по-скоро нещо като предимство, защото филологията никога не е било да си четем само едни книжки там някъде, нали, това пренебрежително нещо. Филологията е да опознаеш една култура, страна, история в нейната абсолютно цяла подробност на контекста. Също така в филологията ни подготвят за преводачи. Нещо, което е много ценно, защото оттам натрупваме и знания в различни области, като икономиката, маркетинг, мениджмънт. Познания, които определено ни дават преимущества след това, когато си подадем, например, CV-то за определена позиция. В настоящата работа харесвам това, че имам възможност да работя с малки деца. Т.е. те са 5-7 клас, което е от 11 до 13-14 годишна възраст. И очудващо се оказва колко свързано е това, когато поднасяш, например, разработен текст за една различна аудитория, каквато е в университета, и една аудитория от малки ученици, но се оказва, че и двете носят едно и също предизвикателство да въведеш своя слушател в това, което работиш, това, което харесваш, да го увлечеш. А в случая имам възможност и да увлека много от тях, за да разберат колко необятна може да бъде литературата и самите те да бъдат потигнати да пишат и да се стремят и те да имат свое въображение и да не го крият. Но настоящите и бъдещите, първо за настоящите студенти, препоръката би била да
продължават в същия дух, защото може в момента да се чувстват изгубени, но в един момент ще разберат колко много дава една филология. Колко е важно да имаш цялата тази фонова култура, която при много хора няма. Това може да им бъде полезно в каква ли не е позиция в новата работа. Ако трябва дори защото четейки един по-рядък език, който не го владеят, т.е. много хора, имаш предимуществото, че можеш да им проучиш пазара на труда директно, чрез източниците, не през превода. Също така, това, което е за бъдещите студенти, до тук ще се повтори, но да използват и моята препоръка е да използват програмите по Еразъм, защото възможностите са много. Това е една стипендия, която ни дават, за да отидем да опознаем извора, да черпим източници и, например, страха, че няма да си взема изпитите, всъщност е точно обратното. Когато отидеш в тази държава и опознаеш абсолютно всичко свързано с нея, като започнем от университета и образованието до хората и културата, езика, това е истинската подготовка и за практически изпит, но и за останалите дисциплини. И всичко е въпрос на мотивация, организация. Няма страшно, ето аз казах, че съм била много пъти и това никога не ми е пречило да си взема изпитите.